Бившият президент на Съединените щати Джордж Хърбърт Уокър Буш, бащата на Джордж Вашингтон Буш, беше приет в болница в Мейн миналата седмица. Той имал много ниско кръвно налягане и силна умора, съобщи представител на фамилията Буш в социалната мрежа в Твитър. 93-годишният Джордж Буш ще остане под медицинско наблюдение още няколко дни, съобщи говорителят на бившия държавен глава Джим Макград. Той допълни, че бившият президент е в добро състояние и се чувства пълен с енергия. Миналия месец Джордж Буш беше хоспитализиран за лечение от инфекция, която се разпространила в кръвта му. Той беше приет в болница ден след погребението на съпругата му Барбара Буш, с която има 73-годишен брак.